Даниел е проявил певческия си талант на 2-годишна възраст. От тогава участва в редица фолклорни детски състезания и печели престижни награди. Негов вокален педагог е Ива Райновска от детска градина Иглика. Безспорно най-голямата гордост на нашата детска градина, това е Дани, едно изключително талантливо дете в областта на народното пеене. Още от детската градина Даниел Христов е при нас. Има участие в България търси талант още на 2-годишна възраст. Има безброй купи, грамоти, медали, спечелени в различни международни и национални конкурси за народно пеене. Последното отличие на малкия певец е от 19-ти национален фолклорен детски конкурс Орфеево, Изворче в Стара Загора. Там той се е състезавал с близо 70 участници в неговата възрастова група и е спечелил трето място и бронзов медал за изпълнението на песните Тракио Майко Тракио и Рипника Линке. Изключително много се гордеем с това дете, затова за мен е изключително удоволствие да го представим пред обществеността на град Хасково и му пожелавам много бъдещи успехи. Освен наградите от националния конкурс, Даниел получи и специална значка и топка от ръководството на детска градина Иглика за настоящите и предстоящи успехи на сцена.